Здравейте! В това видео ще научите какво е DIT и какви са ползите от използването му в училищата. DIT – това е интернет платформа. Тя позволява задаване на задачи към учениците под формата на предизвикателства. Всичко това се реализира в защитена интернет среда. Изпълненията на задачите могат да се проследяват от учители, родители, както и от останалите ученици. Платформата използва елементи на игровизация и училищна социална мрежа. По този начин процесът на учене и комуникация се реализира под формата на игра и се поднася със съвременни технологични средства, близки и естествени за учениците. DIT се използва от училищата в България в няколко насоки. От една страна, използва се за надграждане на учебния процес, т.е. дават се допълнителни задачи, формулирани като предизвикателства, които са свързани с изучавания учебен материал. От друга страна, училищата го използват за сплотяване и опознаване на учениците, както и за активно включване на учениците в училищни инициативи. Някои училища използват DIT за комуникация между учениците от тяхното училище и друго училище в страната или в друга държава. И не на последно място, с DIT можем да включим активно и родителите в училищния живот. Как се използва DIT? В платформата всяко училище има свое собствено място за училищни предизвикателства. Това място се нарича канал. На екрана виждате един такъв канал, който е създаден с цел демонстрация. Каналът е достъпен само за поканените лица. Това са ученици, учители, директор и евентуално родителите. Тоест, външни лица нямат никакъв достъп до съдържанието на канала. Потребителите са два вида. Администратори, които задават предизвикателства и модерират дейността в канала, и обикновени потребители, които ги изпълняват. В случая с училище, администраторите са учители и директор, а потребителите са учениците. Повече за това какво представлява канала и как може да го администрираме, може да научите в следващото видео. Благодаря!